За първи път Здравното министерство публикува данни за това колко вакцинирани у нас са в болница. И колко вакцинирани българи са починали от коронавирус. Данните след минути. Започваме. В последния ден на парламента депутатите отнеха бюрото за защита на свидетели от главния прокурор и го преместиха в Министерството на правосъдието. Служебното правителство отчете свършеното. Правителството демонстрира един нов начин на работа, демонстрира прозрачност и отчетност. Утре за първи път в историята ни служебен кабинет ще предаде властта на друг служебен кабинет. Какъв ще бъде новият? Над 700 000 деца тръгнаха присъствено в 2300 училища. Седемнайсетгодишното момче от Айтос, което беше блъснато на детска площадка след удар на тир и лека кола, все още се бори за живота си. Някои от съучениците му пропуснаха първи учебен ден, за да дарят кръв. Започва централната емисия по света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Аз съм Спас Кьосеф. Добър вечер. 46-тия парламент вече е в историята. С какво конкретно? Депутатите днес отново спориха за това в опит за равносметка. Иначе президентът официално ще разпусне 46-тото народно събрание утре. То работи 57 дни и проведе 27 заседания. И Министерският съвет днес направи отчета си за свършеното през последните 4 месеца, преди държавния глава да обяви състава на новия кабинет. В последния си работен ден народните представители решиха Бюрото за защита на свидетели да се премести от главния прокурор в Министерството на правосъдието. Извън трите актуализации на бюджета за тази година обаче, в този парламент друга законодателна дейност нямаше. В днешния дневен ред беше включено първо четене на законопроект за спецправосъдието. Макар да беше прият, това има само символичен смисъл, тъй като един закон е прият тогава, когато се гласува на второ четене. Утре, след като парламентът бъде разпуснат, държавният глава ще бъде готов да обяви и персоналния състав на новото служебно правителство. Следват подробностите. И така, последният звънец на 46-тото народно събрание беше ударен в 17 часа и 26 минути. Утре, за първи път в най-новата ни история, служебен кабинет ще предаде властта на служебен кабинет. И така, пак за първи път в рамките само на една година ще гласуваме 3 пъти за парламент. Милена Кирова след малко ще обобщи очакванията към новия служебен кабинет, а Николай Минков ще ни разкаже подробностите за последния приет закон от 46-тия парламент. А именно, депутатите решиха окончателно на второ четене, че Бюрото за защита на свидетели ще премине към правосъдното министерство. Николай Минков. С закриване на Бюрото за защита на свидетелите и преминаването му към правосъдното министерство отпадат и така наречените полицейски функции, като задържане, претърсване и принудително довеждане на лица. Бюрото вече ще се отчита на правосъдния министър, а той от своя страна ще докладва в пленарната зала на Народното събрание по време на петъчните парламентарни контроли. Също така всички имоти, които досега стопанисваше главния прокурор, преминават към правосъдното министерство. Вижте подробностите. Депутатите се скараха още на заглавието. ДПС предупредиха, че промяната ще обслужи само престъпния контингент. Целта е тези свидетели да бъдат осветени. Целта е тези свидетели да бъдат остреляни. Нали всички сме чували, че тези олигарси, които се укриват от българското правосъдие, си имат представители тук? Даже някои си имат и адвокати, които ги представляват по някои дела. Ето, за това е този закон. От партията на Трифонов и Изправи се БГ обвиниха ДПС и ГЕРБ, че саботират закона, бранят Гешев и зад кулисието. Хубаво е да видиш колко ниско може да падне някой, дори не на амбразурата, под амбразурата в защита на кой. Съдейки от писъците, надавани от определена парламентарна група, явно Делян Славчев Пеевски ще стане защитен свидетел срещу Бойко Борисов.
Голата истина е, че много голяма част от тези депутати в тази зала, които стоят в момента, се опитват всячески да запазят това странно бюро и този странен главен прокурор. Вие сте срам, ГЕРБ, ДПС, вие сте срам, да знаете, срам ме, че съм в тази зала и сега ще изляза от тук. От бюро за защита на свидетели се превърна в бюро за охрана, включително на главния прокурор. Парламентарната група на ГЕРБ сте участвали, за да се стигне до настоящата ситуация, в която имаме една паравоенна структура. От ГЕРБ пък припомниха, че прехвърлянето на бюрото за защита на свидетелите към главния прокурор е било по времето на правителството Орешарски и с подкрепата на тогавашния заместник-председател на парламента Майя Манолова. Уважаема госпожо Манолова, чудя се как да нарека вашето изказване. Амнезия, политическа шизофрения или Гьон Сурат. По времето на кабинета Орешарски, БСП, ДПС и Атака подкрепят бюрото за защита от Министерство на правосъдието да се прехвърли на подчинение на главния прокурор. Свръщането на бюрото в правосъдната система и премахването на полицейските му функции се поправя конституционно нарушение, завиха от Демократична България. Ако не си оправим правосъдието, може да мечтаем за висок икономически растеж, може да мечтаем за чуждестранни инвестиции, но няма да ги получим. Промените бяха приети с гласовете на Демократична България, Има такъв народ, Изправи се БГ, Ние идваме и БСП. Против бяха ДПС и ГЕРБ. Скандалите продължиха и по време на обсъждането на промените в Закона за съдебната система, предвиждащи закриване на специализирания съд и специализираната прокуратура. Вижте. Ние ще подкрепим законопроекта. Наша последователна позиция, която обаче не е формирана конюнктурно заради протести. Ние съдебна реформа искаме, ама други злодеи не я искат. И трябва виновен да има за тая работа, защото иначе трябва да признаете, че тази работа за втори път не успяхте да я свършите и основно вината си я носите вие. Демократична България и на Изправи се, Ние идваме, не е за изтремежа им, не е за смяна на модела Борисов, Пеевски, Доган и пазителя на мафията Гешев. Те са на принципа стани за да седна. Жаждата за власт, жаждата за пари, финансовата зависимост от техните благодетели направиха така, че да не може да бъде осъществена съдебна реформа. Ще завършим парламента с две добри новини вместо това, защото наблюдавам, че и това, което предишният оратор каза, и това, което Божанков каза, основен враг е Демократична България. Тя е виновна. Всъщност съдебната реформа е измислена от Има такъв народ и от БСП. Ние сме използвали предизборно. Хората знаят кой колко е работил за съдебната реформа. Не искам да правя анализ на работата на институциите, които се предлага да бъдат закрити, но не мога да не кажа, че в това Народно събрание правим реформа чрез закриване. Оставям на вас и на хората, които ни гледат и слушат, да преценят кой има интерес от това. Определени хора, които към момента са обвиняеми, да си останат на свобода и делата им да не приключат. Не знам защо във всяка една парламентарна група, колкото и качествени хора да има тя в себе си, винаги се намира по един човек, който ужасно много иска да бъде Иван Гешев. Няма да се получи. Той е единствен и незаменим. Той свети над всички нас, като слънцето и въздуха, както на времето ви топлеше Съветския съюз. Във всяка една парламентарна група може би има по един скрит член на ДПС, което е реклама за ДПС. Въпреки разгорещените дебати, всички парламентарни групи подкрепиха на първо четене промените в Закона за съдебната система, които обаче няма да влязат в сила, тъй като не стигна време на това Народно събрание да ги обсъди и приеме на второ четене. Последната точка от днешния дневен ред беше изслушване на доклада на комисията Хаджигенов дали имало полицейско насилие по време на миналогодишните протести. Заседанието беше засекретено, след като то стана открито. От Изправи се БГ, Ние идваме, обявиха пред журналисти, че над 900 български граждани са били подслушвани, а 130 имена са били прочетени в пленарната зала, сред които журналисти, политически лица, дори генерали.
Николай Минков за последния работен ден на 46-тото Народно събрание. А държавният глава е готов с персоналния състав на новото служебно правителство. Имената остават неясни до утре. Евентуалният политически проект Петков-Василев обаче е все по-обсъждан. От Финансовото министерство тази вечер изпратиха официално съобщение за часа на предаване на поста. Това логично означава, че Василев няма да бъде министър в следващото служебно правителство. Как партиите в 46-то Народно събрание приемат възможността да има нова формация? Питаме Милена Кирова. Здравей! Добър вечер и от мен. 46-тия парламент вече е в историята. Шесте формации, които намериха място в него, обаче не можаха да говорят на един език и да съставят правителство, като днес в техните последни изказвания от парламентарната трибуна вече се чуваха и думи, които сякаш са част от предизборната кампания. Всички очакват, разбира се, действията на служебните министри Кирил Петков и Асен Василев, като политиците в парламента днес казаха, че не се притесняват от една евентуално ново създадена партия. Някои от тях дори виждат бъдещи партньорства. Служебният премиер Стефан Янев очаква да остане на този пост и след утрешния ден, а президентът Румен Радев на 15 септември говори за ненаучения урок от политиците, а именно да мислят първо за България. Вижте още в репортажа. Новият служебен кабинет е готов, обяви президентът. Кой влиза в него? Напрежението ще остане до последно. Румен Радев говори и за ненаучените уроци на политиците. Трябва да се мисли първо за България, а това не винаги беше на преден план. Дали Стефан Янев очаква да остане начело на Министерския съвет и ще има ли персонални промени? Служебният премиер заяви ясно. Да, очаквам аз да бъда този, който ще бъде министър-председател на следващото служебно правителство. Винаги трябва да очаквате промени, такъв е живота. А нека да видим малко за все пак публикуване, тогава да говорим. Да се продължи линията на досегашния състав на служебния кабинет е много голяма отговорност, каза вицепрезидентът. Много бих искала, освен на ревизията, освен на всички факти, за съжаление, доста тревожни, които чухме през тези 4 месеца, следващите месеци служебният кабинет даде онази стабилност и сигурност на българските граждани, от която всички ние се нуждаем. От хората зависи дали ще има нови политически формации, смята Стефан Янев. Ако гражданите искат, те ще намерят начин как да се обединят и да търсят тяхното политическо представителство, според усещането, че нещо в момента липсва. Министърът на образованието не каза дали са водени с него разговори за участие в евентуалния проект Петков и Василев. Това, което мога да кажа днес, е, че съм дълбоко убеден, че България има нужда от промяна. И то промяна в посоката, в която работят Кирил Петков и Асен Василев. И аз ще им помагам в това отношение. Бъдещ партньор или съперник? Партиите от 46-тият парламент не казват категорично какво очакват, ако се създаде нова формация. Но идеята за такава не ги притеснява. Господин Кирил Петков вчера отговори уклончиво на това ще прави ли проект, но така уклончиво, че отвори вратата да го прави. Неговият сподвижник, да го наречем, господин Асен Василев, също се държи така, как да кажа, блавира, не казва точният отговор. Нека да видим това какво ще стане. Да, при всички случаи, ако се появи нов проект, че има пренареждане. То е повече от ясно. Ние ви виждаме в тяхно лице съмишленици, подкрепили сме техните усилия до сега и гледаме с очакване, независимо от това в какво качество тук нататък те ще продължат. Гледаме с очакване позитивно да продължим заедно да намерим формула да работим. Това ще отрази великолепно на цялата политическа бъркотия, която е в момента. Колкото повече хора, които си по-здоговите по предназначение, им ще искат да взимат трудни решения, влезат в политиката, толкова по-добре. Така че аз приветствам създанието такъв проект. Всеки е свободен да прави политически проекти, стига те да не са на гърба на други партии, стига да не се правят с държавен ресурс, стига да не се браконьерства в другите партии. В този ред на мисли всеки потенциален бъдещ партньор е добре дошъл. За нас това е опит на Румен Радев да разчисти терена от провалилите се партии на протест и да ги замени с една нова формация, която евентуално се опита да свърши това, което те не успяха. Така че те трябва да се притесняват, те ще бъдат доведени до ръба на оцеляването. ДПС не се притеснява от каквито и да са политически проекти. Доколко дали има място, според Движението за права и свободи все още сме парламентарна република, според Конституцията, и плурализма е защитен в Конституцията. А
А ще има ли такъв старт и къде би се позиционирала новата партия, ще стане ясно съвсем скоро. Скандали и липса на консенсус белязаха 46-то Народно събрание и неговата работа. Депутатите в този парламент работиха заедно от 21 юли до 15 септември и се събраха на 23 заседания. Законодателната работа изглежда така. Общо 78 внесени законопроект. От тях окончателно приетите са 4. То парламент не излъчи правителство. Факт. Защо? Защото всички политически партии в тая зала, всички, Изправи се, Демократична, ГЕРБ, БСП и ДПС, т.е. без ДПС, всички останали ясно заявиха, че няма да го подкрепят, ДПС мълчах. Ако някой носи персонална отговорност, защо не се случи, това е господин Христо Иванов, който там щупи процеса по правене на правителство. Това е един лицемерен парламент, който стана ясен пред всички. Изтече срокът на годност на това Народно събрание, а госпожо Зайкова, вие се оказахте лоша орисница и за 45-я, и за 46-тият парламент, защото щетите, които нанесоха и 45-я, и 46-тия парламент върху парламентаризмът, ще се помнят дълго. Във времето на краткия мандат на 46-то Народно събрание България беше управлявана от служебно правителство, назначено от Румен Радев. През тези няколко месеца политическата криза се задълбочи. Големия грях на 46-то Народно събрание е, че не се намери разум и отговорност да направи тази промяна. 46-то Народно събрание започна по грешен начин, защото сложихме предварително разделителни линии. Партии на статуквото и партии на промяната. Предстои ни вече да няма големи. И се надявам това наистина да е така. Предстои ни българския политически живот да се състои от повечко средни по размер партии и играчи, никой от които няма да може да се държи като големия, който да тропа, да слага на масата едни имена, да казва, няма да ме питаш кои са ти имена. И ако смееш да питаш, това е скандал. Намери се президент, който реши, че Конституцията и законите нямат никакво значение. Този президент, като се поставя над Конституцията, или се е самозабравил, или съзнателно прокарва идеята за президентска република. За 26 парламентарни заседания този парламент направи повече, отколкото беше свършено през управлението на ГЕРБ в кабинетите на Борисов. Принципът «много искаме съдебна реформа, но нямаме желание да я направим» се превръща в водещ принцип на това Народно събрание. Парламентът свърши добра работа. Аз от една страна бях като председател със свои и със чужди. И това, което съм щастлива, е, че не допуснахме този парламент нито веднъж да се наруши Конституцията и правилника. Успех на всички! Закривам заседанието! И още равносметки в днешния ден, този път за работата на служебния кабинет. Премиерът Стефан Янев каза днес, че служебното правителство е защитило интереса на България и е показало недъзите на предишното управление в изразходването на обществени средства. Така Янев резюмира 4-те месеца управление на служебното правителство. В последния ден на мандата си министрите посочиха като успехи исторически и икономически ръст, туширане на купения вод, добро ниво на вакцинация. Сега от Министерския съвет включваме Александър Марков с още отказаното днес. Добър вечер! Добър вечер! С 90-минутна пресконференция служебното правителство отчете 4-месечното си управление. Премиерът Стефан Янев и министрите признаха, че са изпаднали в нетипична роля, предлагайки актуализация на бюджета, която обаче според тях е била необходима, за да извади стотици хиляди български пенсионери от линията на бедност. Запитан дали отутре ще продължи да бъде икономически министър, Кирил Петков не пожела да отговори. Призова към търпение и благодари на добри отбор, цитирам, с който е работил до момента. Стотици милиони левове подкрепа за бизнеса в условията на икономическа криза, добро управление на здравната криза и обещание. Плана за възстановяване и устойчивост, от който България трябва да получи милиарди евро за възстановяване, да бъде внесен в Европейската комисия до края на тази година. Вижте още в репортажа, който подготвихме с Тихомир Игнатов.
Посочване на недъзите на предходното управление, лавиране между здравна и икономическа криза и защита на националния интерес. Така Стефан Янев оцени 4-месечното си управление. Правителството демонстрира един нов начин на работа, демонстрира прозрачност и отчетност, успя да покаже недъзите на съществуващи практики по отношение на изразходване на обществени средства, успя да покаже начина, по който това може да става прозрачно отчетно. Стотици милиони левове е получил българския бизнес в кредити и различни помощни инструменти, а Българската банка за развитие вече е банка за малки и среден бизнес, обясни Кирил Петков, отказвайки да отговори, ще продължи ли да бъде икономически министър. Утре ще е предаването и ще бъде назначаването на новия служебен кабинет. Утре ще сме, както до този момент, много прозрачни и ще ви информираме за следващите стъпки. Благодаря на всички колеги. Заедно започнахме промяната и тя трябва да продължи. Благодаря. Подготовка за евентуална миграционна криза и туширане на криминалния вод. И рокади в МВР заради полицейското насилие под колоните на Министерския съвет, отчете вътрешния министър Бойко Рашков. Понизителното прикриване на тези факти само допреди един месец, когато те бяха излъчени и всеки български гражданин ги видя. Как български полицаи се отнасят към протестиращи български граждани, които изразяваха своето отношение, подчертавам това, срещу предишното правителство и главния прокурор Иван Гешев. Спирайки течове и налагайки нови механизми на контрол, кабинетът е осигурил милиарди повече в хазната за антикризисни мерки. Или и вълка сит и ягнето цял, обясни финансист номер едно. Стана леко нарицателно, но да спрем да проверяваме фризьорските салони. Тази промяна на контрола от малките и дребните към по-големите донесе два ефекта. Първо, започнаха да се събират повече пари в хазната, но също така бизнеса и хората започнаха да работят по-спокойно, следствие на което второ тримесечие тази година ние отчетохме ръст от почти 10%, което е безпрецедентно след кризата 97-98 година. Продължаване на добавките от 50 лева за пенсионерите и мерките 60 на 40 са сред успехите в социалната сфера. Индексацията на пенсиите ще започне от 25 декември чрез промени в Кодекса за социално осигуряване. Така че опасенията, които някои изказаха за това, че видите ли, то е временно и само за 6 дни, не е така. Това е трайно решение. И накрая, на въпрос дали ще предложи задължителна вакцинация за определени социални групи, Янев отговори. Такъв тип решение за задължителна вакцинация, макар и на отделни социални групи, както вие предложихте, е сериозно и тежко решение, което граничи с вид дискриминация на права и свободи на гражданите. Мисля, че когато сме, така да се каже, достатъчно подминали възрастта 18 години, може да вземем самостоятелно решение. Янев даде дума и следващия служебен кабинет да удържи позицията по отношение спора с Република Северна Македония. И накрая служебното правителство напомни, че е време да започне големия обществен дебат за бъдещето на държавните мощности в Маришкия басейн, които са част от плана за възстановяване на устойчивост, част от ангажимента ни за декарбонизация и същевременно осигуряващи хиляди работни места на хората в региона там. Благодаря ти, Александър Марков, за казаното днес от служебния кабинет за служебния кабинет. Да, и от това, което беше, отиваме към това, което ще бъде и празника днес. Новата учебна година започна за 706 000 български ученици и техните семейства. Просветният министър професор Николай Денков пожела днес присъствено обучение и вакцинации. Призна обаче, че сигурно ще се наложи онлайн обучение. Как преминаха днешните училищни тържества и каква година ни очаква? От Иляна Димитров. Новата учебна година започна за над 706 000 български ученици. Първокласниците тази година са над 58 000, а училищата, които отвориха врати, над 2300. За втора поредна година новата учебна година започна нетрадиционно заради COVID-19. Тържествата бяха присъствени и на открито, но отделните випуски не взаимодействаха помежду си. Какво се случи днес на първи учебен ден, вижте още в репортажа.
На празник като на празник, въпреки COVID-19 и мерките, днес най-щастливи и нетърпеливи са първокласниците. Не ли е приятно ми е? И на мен ми е приятно. А ти искаш ли да ходиш на училище? Много искам. Какво мислиш, че ще ти бъде най-интересно тук? Ами, интересно ми е да уча и всичко останало. Знаеш ли да четеш вече или още не? Ами, сричам лека по лека. Математиката обичаш ли? Да, обожавам я. Обичам да решавам задачки. А ранното ставане няма ли да ти пречи? Не. Какво ще ти бъде най-интересно тук според теб, Боби? Ами да се науча да чета. Заради разпорежданията на просветния министър, отделните випуски да не се срещат помежду си, тържеството в столичното 25-то основно училище беше само за първи и пети клас. Така постъпиха и в цялата страна. Училищата избираха само по няколко випуска за тържеството. Най-често първи, пети, осми и 12-ти клас. След химна и издигането на националния флаг зазвъня и първият учебен звънец. След 11.30 в училището дойдоха и учениците от другите класове, които влизаха по графики от два различни входа. Родители, учители, деца, всички днес казаха, че искат да учат присъствено и след днешния ден. Присъстваме! Защо присъстваме? Защото е по-хубаво да видим какво ще е в пети клас, отколкото да сме онлайн. Категорично трябва да са присъствено, защото те нямат изградени никакви навици все още. Всички ние сме максимално за присъствено обучение. И министър Николай Денков пожела децата да са здрави и да има присъствено обучение. Припомни, че при 10% болни или се преминава към ротация, или се затваря училището. До ранния следобед всички училища с копия до ролтата изпращат информация до нас. На тази база същия ден до вечерта ние подготвяме заповедите и ги издаваме, така че на другия ден да се премине към съответното обучение. Дано не се налага, но истината е, че ще се наложи на някои места. За сега в училищата няма решения и за бързи тестове на учениците. Трябва да са съгласни 90% от родителите. За сега такова желание сред родителите не е генерирано и не е демонстрирано, което показват анкетите. Какво ще се случи, предстои да видим, може би, след броени дни. Държавният глава Румен Радев и служебният премиер Стефан Янев също поздравиха учениците за празника, пожелаха успех и нови знания. Президентът посети най-старото училище в Пазарджик, а премиерът училище Неофит Рилски в Габрово. Пожелавам много здраве, много нови знания, приятели на нашите деца, които прекрачват днес отново прага на училището. Най-вече успех на първолаците, знаете за тях това е съкровен ден, за техните родители и с огромна благодарност към българския учител. Първо, използвам възможността още веднъж да честитя първият учебен ден на всички учители, всички родители, всички деца, малки и големи, тръгнали по пътя на знанието, по пътя на собственото развитие и усъвършенстването, денят, който символизира именно този път. Зато и трябва да бъдем съпричастни, още веднъж да подчертаем, че образованието, науката е национален приоритет и в момента представляваш правителството, искам да заявя, че ще правим всичко възможно, за да развиваме образованието и науката в България, защото това е бъдещето. Сега обаче към новите данни, които дават отговор на въпроса какъв процент от вакцинираните хора заболяват, въпреки че са имунизирани. И така, процентът на всички положителни проби е близо 9,5%. Новите случаи са 2029 от направените малко над 21 000 теста. В болница се лекуват 4584 души. Починали са 83-ма. Вчера са поставени малко над 11 000 дози ваксина. Над 7% от приетите в болница с COVID в периода 1-14 септември са с завършена имунизация. В интензивни отделения се лекуват 20 вакцинирани. От началото на март до момента починалите от коронавирус са около 9500 души. 64 от тях са били вакцинирани, за това ни информират от Здравното министерство. Данните за заразените с коронавирус след вакцинация у нас се покриват с тези в Европа. Това каза в още от деня главният държавен здравен инспектор. Според Ангел Кунчев, темпът на имунизация у нас все още е прекалено нисък, а това може да се отрази на икономиката ни в бъдеще. Ако ние продължаваме да се дължим като идиотите на Европа,
ще се ударим страшно икономиката и туризма. До година никой няма да иска да дойде в България, ако държим 20-30% на фона на 70-80-90% в Дания. Просто хората ще избират безопасни места, каквото няма да сме ние. Пред камерата на Българската национална телевизия Урсула фон дер Лайен призова българите да се вакцинират. След речта си за състоянието на Съюза, която прикова вниманието на Европа в днешния ден, председателят на Еврокомисията се обърна към българите с думите: «Вакцинирайте се, по този начин пазите не само себе си, но и другите». В Страсбург тя произнесе традиционното си годишно обращение, в което акцентите бяха върху пандемията, върховенството на закона, Афганистан и младите хора. Кореспондентът ни Десислава Апостолова проследи дебата. Деси, здравей. Единствената българска медия, пред която говори фон дер Лайен, беше БНТ. Какво беше посланието ѝ? Добър вечер от Страсбург. Фон дер Лайен се обърна към българите да вярват на науката, защото ваксините са сигурни. И тя каза, че трябва да се предотврати факта да се стигне до нова пандемия сред неваксинираните хора. Чуйте още от нея. Най-важното е – вакцинирайте се, за да предпазите себе си и останалите. Има признато в целия свят доказателство, че нашите ваксини са безопасни и ефективни. И затова е въпрос на отговорност и към общността, и към себе си да се вакцинираме. Следвайте науката, тя е пределно ясна. Искаме да предотвратим пандемия на невакцинираните и ето защо във вашите ръце е да промените нещата към по-добро и да се вакцинирате. Според фон дер Лайен, като цяло Европейският съюз се е справил много добре с пандемията и е сред лидерите в света по вакцинация, а и не само това, по справяне с последиците, икономическите последици от пандемията също така. Какви бяха другите от акценти от речта и какво правиха двама от еврокомисарите, докато тя говореше, вижте в материала. Пандемията и овладяването и бяха акцентът в речта на фон дер Лайен. Посланието й – Европейският съюз се справя много добре, но повод за притеснения има и това са различията в дела на вакцинираните в различните държави. Европа е готова. Осигурили сме още 1 милиард и 800 милиона дози. Това е достатъчно за нас и съседните държави в случай, че е необходимо да се поставят допълнителни дози. Нека направим всичко по силите си, за да гарантираме, че тази ситуация няма да се превърне в пандемия на невакцинираните. Фон дер Лайен говори за проблемите с върховенството на закона, без да споменава отделни страни, но обеща Еврокомисията да дава конкретни препоръки в бъдеще. От 2022 година нашите доклади относно върховенството на закона ще включват в допълнение и конкретни препоръки към държавите членки. Въпреки това, в някои страни са налице тревожни явления. И тук искам да подчертая. Винаги започваме с диалог, но диалогът не е само цел, а трябва да води до резултат. Урсула фон дер Лайен съобщи, че 2022 ще бъде посветена на младите хора в Евросъюза. В залата в Страсбург тя дойде с младата параолимпийка от Италия Беатриче Ви, носител на златен медал от последните игри. Нейната история на човек надмогнал всички препятствия, на успех, дължащ се на талант, упоритост и неугасващ оптимизъм. Тя е въплъщение на своето поколение, лидер и застъпник на каузите, в които вярва, и е успяла да постигне всичко, като остава вярна на своето убеждение. Се sembra impossibile, allora si può fare. Ако изглежда невъзможно, то може да бъде направено. Това е духът на основателите на Европа и на следващото поколение на Европа. Нека почерпим вдъхновение от бебе и от всички младежи, които променят разбирането ни за възможното. По традиция в пленарната зала присъстваха всички еврокомисари и пак по традиция двете скандинавски комисарки едновременно плетяха и си водеха записки, докато слушат речта на фон дер Лайен. А от днес във Франция влиза в сила задължителната вакцинация на хората, работещи в здравеопазването. Мярката засяга близо 2 милиона и 700 хиляди души, а санкциите за неизпълнение са строги. Френските медици, пожарникари, домашни работници, персонал в домове за възрастни хора и някои жандармеристи трябва от днес да представят пълна вакцинационна схема или доказателство за получена първа доза, за да упражняват професията си. Изискването беше прието от парламента и важи и за медици на свободна практика. Не всички са съгласни. Реших да не се вакцинирам. Не виждам с какво ваксините помагат, като чувам за някои научни изследвания.
Тези, които не са имунизирани, ще трябва да излязат в отпуск. Ако няма такъв, договорът им се прекъсва временно без заплащане. Конституционният съвет отхвърли уволнението като наказателна мярка. Изключения ще се правят за хората с противопоказания на ваксините. Повечето от засегнатите от новата мярка вече са вакцинирани. Те са близо 88%. Делът при медиците с частна практика е почти 94%. При тях наказанията са парични глоби. Изпълнителният директор на Frontex, заедно с ръководството на гранична полиция и главния секретар на МВР, посети българо-турската граница, за да оценят готовността за посрещане на миграционен натиск. Впечатленията на Европейската агенция за гранична и брегова охрана са, че властите у нас се справят. Към момента не се налага използването на армията за охрана по границата. Най-напрегната е ситуацията по южната ни граница. Затова там са командировани служители на МВР от вътрешността на страната. Оградата по границата ни с Турция е нарушена в два участъка. От Frontex обещаха помощ в критичните точки. Тази сутрин обсъдихме с българските власти къде е необходимо да добавим подкрепа от Frontex и мисля, че наистина страната ви ще получи тази подкрепа, където има нужда и го желая. След края на COVID очакваме увеличаване на нелегалния трафик през граничните пунктове. Засилен натиск, ако трябва да говорим в цифри, сравнение с миналата година на българо-турската граница е около 6 пъти повече опити за проникване на наша територия и също като брой лица, които са влязли на територията на страната. Остава тежко състоянието на четиримата младежи, пострадали при катастрофата на пътя Русе Силистра с нощи. Те са в болницата в Русе, без опасност за живота. При удара между бус и лек автомобил на място загина 27-годишен мъж с двойно гражданство. Той се е прибирал от Турция. Наложи се пожарникари да режат колата, за да извадят ранените шофьори и останалите пътници. Предполага се, че 19-годишният водач на колата е загубил контрол над превозното средство и е навлязъл в насрещното платно. Очакват се резултатите от пробите за алкохол и наркотици. Катастрофата е станала на равен и прав участък, където рядко стават пътни инциденти. 17-годишното момче от Айтос, което беше блъснато на детска площадка след удар между тир и лека кола, все още се бори за живота си. Някои от съучениците му днес пропуснаха първия учебен ден, за да му дарят кръв. При катастрофата загинаха млад баща и двете му деца на 5 и 8 години. Майката в семейството е шофирала по време на инцидента. Нейната проба е показала 0,30 промила алкохол в кръвта. Шофьорът на товарния автомобил, причинил тежката катастрофа, не е пил алкохол. Състоянието на 17-годишният младеж Октай Юмер, който беше премазан на тротуара от камиона с зърно в Айтос, остава критично. Именно за това негови близки отправиха призив за кръводаряване в социалните мрежи. Само за няколко часа над 20 приятели и съученици на пострадалото момче се отзоваха и успяха да съберат необходимото количество кръв. Част от тях не успяха да отидат и на откриването на учебната година. Не, защото дойдох тук. За да дарим кръв. И затова не присъствахме. Просто искахме да помогнем с каквото можем и надявам се наистина да му помогнем да се оправя. Събирам бележките да не се интересуват, само ние ги събираме, да им помогнем само. Дарихме сутринта и чакаме. Изключително голям интерес има. От 7:30 са започвали да идват хора. Повечето даряват за Октай. Много, страшно много хора дойдоха. След тежкия инцидент в Айтос, момчето е с черепно-мозъчна травма и днес му бе направена тежка операция. Операция е ушилна с горло. Да му слагат, да мога да диша от гърлото. Сега в момента е от устата. Все още не са готови резултатите от пробата за употреба на наркотици на шофьора на камиона, като се очаква да станат ясни до месец. Към друга тема сега, по-високите цени на горивата и основните хранителни продукти се отразиха на инфлацията у нас. През август тя достигна 3,7%, ниво, което не е регистрирано у нас от февруари миналата година, сочат данните на НСИ. На този фон от агенцията по заетостта отчитат рекордно ниска безработица. През август тази година нивото ѝ е под 5%, което с 2,6% по-малко в сравнение с август миналата година. И от тези данни за бита ни към мечтите. Малко след 3 часа през нощта, наше време, компанията на Илон Мъск изстрелва 4 аматьори на поредна знакова мисия за космическия туризъм след стартовете на Ричард Брансън и Джеф Безос. Тридневният полет на първия изцяло цивилен екипаж е платен от американския милиардер Джаред Айстман.
Негови спътници са здравен работник, педагог и анализатор на данни, подбрани по различни начини. Четиримата искат да насърчат за космоса и други приключенци и да съберат средства за лечение на онкологични заболявания при децата. Капсулата Dragon ще излети с ракета Falcon 9 от центъра Кенеди във Флорида и ще достигне височина от 575 км. Това е с 150 км над Международната космическа станция. SpaceX планира да продаде още много орбитални полети на клиенти извън традиционните космически агенции. Така се разделяме. Останете с БНТ сега, за да видите и първото издание на новото предаване на БНТ «Музика без край» с водещ Деси Добрева, което започва след малко. Приятна вечер!